В ежедневието си ние толкова често употребяваме думата уникален, уникално творчество, че тя някак си избеля, девалвира, но в случая като че ли няма друга, с която да определим подреденото в галерия Арте, нека да поговорим за уникалността на Йордан Парушев. Тогава, когато той се формираше като художник, втората половина на 80-те, 90-те, думичката уникален не беше преупотребена и не беше лишена вече от истинската си дълбочина. За всички нас, включая и това поколение, търсенето на личен свят, на уникален свят, на свое място, да си различим, наистина да си уникален, не беше уморено, не беше клише. Това до голяма степен беше наследство от големите имена на 70-те години, от големите живописци, батковците, нашите учители. И в 90-те години поколението на Йордан имаше още малко домашна работа за доразгъване на тази уникалност на чисто абстрактния и пластичен идиом в живописта. Тогава се услади това, което беше подадено от батковците, но те останаха в една полуфигуралност, в една характерна българска междинна зона между абстрактно и фигурално. И разбира се, винаги имаше някакъв наратив, нещо, винаги имаше нещо разказано в картината. Това поколение направи още една крачка върху този богат пластичен език, завоевание на 70-те, 80-те години, добави пълната автономност на езика и нови граници и нови пътища на самата пластическа лексика. Това беше полето на абстрактната картина. Картината, която се занимава сама със себе си и създава уникално свое чисто духовно пластическо пространство. Данчо е от силните примери за това. Като че ли не е от художниците, които непрекъснато са предизвиквали внимание. Бил е по-скоро концентриран в себе си в това, което работи, отколкото в шумното присъствие на арената. Така ли е? Така е. Това първо е въпрос на характер. Значи беше едно чисто добро момче, склонно към поетични преживявания, към самота, дори понякога меланхолия. Работата му в ателието, аз ги знам, те е дълги, безкрайни следобеди. Метода му е бавен и последователен. Това са системни часове, в което си седиш сам, тиха музика, чашата с кафето седи на масата. То не е чаша, то е кана. И това са 8, 10, 14 цяла нощ. Това лепене, пристъргване, пласт след пласт. Това е въпрос на характер. Постъпателно, с висока отговорност, самовзискателност, с висока естетическа норма, много висок критерий, автоцензура, не можеш да си позволи своеволие и да остави нещо е така. Нали? Този каприз на гения, като че ли го нямаше при него, постъпателното извеждане до крайно изтощение на резултат, което той със сигурност може да каже, че да, получи се. Дълъг метод. Преди малко галериста Гергана Борисова ме насочи към нещо, което аз не можех и да си представя, че всъщност тук няма добавяне на цвят, че всичко това е резултат на труд, че няма нищо, което да е родено като цвят от ръката му. Е, това е откритието на Йордан. Той пренесе културата си на изграден художник, живописец. В хартията намери хартията като материал, колажа като средство на натрупване и отнемане. Но всъщност метода му може да бъде наречен правене на живописа с цветни хартии. Събираше всякакви хартии, където ходиш, обикаляш. Това е страхотно събирачество. Страхотно. Даже и сега се седи в ателието му рафтове с цветни хартии. Те го чакат.
Има нещо много важно в нашия разговор, нещо, което беше опий за цялото това време, за честно отдадените на живописта. Това с търсенето на свое пространство, на свой личен свят. Конрад Фидлер, един от големите теоретици на абстрактното изкуство, говори, че художника не трябва да подражава на природата и на натурата. Дори не трябва да интерпретира, трябва просто да създаде нова реалност. Това е опия на едно цяло движение. И понеже в България не се беше случила чистата абстракция, с много малки изключения, влиянието на Кирков, влиянието на Веса Василева, влиянието на Георги Божилов, до някъде. И в този смисъл това освобождаване от всякаква оприличителност беше така пътека за много хора за изследване вътре в лоното на самата живопис. А там е изключително интересно за тези, които са нагласени медитативно. Така, могат да съзерцават дълго, могат да седат вътре в вибрацията на тона, в вибрацията на, в звука, на цвета, в, да ходят по вибрацията на повърхнината на картината. Това е наслаждение, което може би само музикантите могат да разбират в тяхната сложна интонация на чуване на музика. Упражнения за самотни души, поетични души. А Данчо беше такъв. Четеше, библиотеката изключително богата. След това той реализира тази си култура като преподавател в Велико Търново. За кратко време си създаде и метода. За кратко време събра последователи. Те още го разказват. И най-вече в тая практика, ако не си чистосърдечен, отдаден, дълбоко отдаден, да го обичаш, че да обичаш и хората, няма да се случи.